Здравейте на всички за много години. Едно кратко ревю на още по-новия проект. Реално, моя проект Кораба 2 ще чака, защото излезе един ушким по-бърз проект, само че не съм сигурен дали ще е много по-бърз. Това е М120. Тук ви показвам как го хванах на стойката и преправих напълно стойката, защото така измислено тук просто на 4 болта увисва зверски. Ето това малко части. Другия мотор, който още се намира в коша и колата не е още при мене, е са задрали бутала на 11 и 12 цилиндър. И реално този мотор го взехме на доста прилична цена. Собственикът, който ни го продаде, не знаеше какво състояние е и затова за всеки случай го инспектирахме с камера отвътре. Цилиндрите са доста добре, с изключение на това, че ние го въртяхме малко на сухо. Трябваше му сложим масло и има една-две деруги, но са много минимални, така че мисля, че няма да има проблеми. Сега тия дни предстои сваляне на колектора, защото искам тук задължително да сложа нови гарнитури на капака на клапаните и на двата. Нови опръстени. Ще си сложим там е неговата инсталация, която е... Чакайте, сега ще ви я покажа. Ето. Предишният собственик, както се вижда, е преправена инсталацията, защото, както знаете, тази година на производство страда от инсталация и затова е сменена. Доста добре, даже мисля, че и в моторния отсек беше сменена. Тук там е. И така, ще му сваля. Също ще сваля картерната плоча и картера, за да бъдат прелепени надолу наново и те. Тук стартера ще бъде, т.е. стартер е там на палето. Ще го отворя да бъде рециклиран и той. Да сменят четки, бендикс задължително. Алтернатора ще бъде сменен, т.е. не сменен, ревизиран. Тук сега имаме се чудиме какво да правим със собственика. Помпата, даже човек, който ни продаде мотора, каза, че ето, мейле. В някакъв момент е сменява на тази помпа. И сега въпросът е дали да оставим тази помпа или да оставим неговата оригиналната. Аз предпочитам тая, защото е ушким по-нова. А и ония мотор не знаем защо е прегрет и защо никой не знае защо се е стигнало до там. Затова нищо, че е сложена на мотора, все пак ще сваля нова гарнитура и силикон. Може някои хора да не харесват това, но този мотор, където мога, ще сложа по една капка силикон, за да съм сигурен, че ще държи, защото не знам дали сте го виждали в коша, свалено от SL, не знам как го набутват в SL. В 140-ката малко повече место ще има, но все пак няма да имаш достъп почти до нищо. Така че докато е навънка, ще му направим, да речем, една малка ревизия, нали? Не на всичко. Тук тези не съм сигурен, там са на палето, са другите части. Не съм сигурен на тези колектори дали ще отговорят, защото съм имал същата драма, примерно с М104 мотор. Взимам колектори от Морга, но те са от 210-ка, а мене ми трябва за 140-ка и се оказа, че тук кривките имат разлика. Така че много е вероятно тук също тия кривки да имат разлика за SL-а и за 140-ката, защото все пак купетата са различни и може това тръбите да минават по различен начин. Най-лошото от целият този проект е, че не знам как виждате, чакайте само да погледнете. Тук всичко е върнано. Мотора е половината, тук даже е скоростната кутия са свалели. Мотора е бил навънка и клиентът, собственика на 140-ката се отказал да го прави и само е казал да върнат нещата. Половината неща са в багажника, половината в коша, мотора е обезглавен в коша и общо взето
ще има игра с публиката тук, защото доста неща не знам откъде са. Не че не знам, ами направо си не знам. Защото реално маркучи, тръбички, кое откъде минава. Затова помолих човека, който продаде този мотор, да остави инсталацията. И каквото трябва, защото той реално ни продава горо мотор, искаше да ни продаде, каквото трябва, просто ще му го върнем в някакъв момент, за да видя кое откъде минава. Да имам някаква бегла представа, защото все пак това е голям мотор и ще има гатанки, кое откъде минава, но така поне виждаме част от инсталацията и тук мога да видите тук да ме къде са срали мишките, защото беше в един двор и седи доста години. Затова тук ще свалиме колектора, смукателни и изпускателни гарнитури за там. Преден заден семеринг също задължително ще се сменят, докато са тук. На кутията ще се сменят и двата семеринга. На кутията ще се обслужи масло, филтри, каквото трябва. Тук същата работа. Какво ще трябваше? Тези ваноси ще бъдат презалепени за всеки случай, нали? Докато е тук. Тук от вътрешната страна, тук каквото има нужда, ако нещо се сваля, задължително ще му се сложи силикон, защото просто това нещо не виждам, просто е на место, просто ще е мъка и не виждам смисъл. Колата така или иначе ще е съботно-неделна, няма да се кара често и затова мисля, че е по-добре да си спестиме грижите и да има силикон тук там е. Както виждате, всъщност не знам колко виждате, тия стойки съм си ги правил аз, защото, аз май го казах това, но няма значение. Просто мотора не знам как е мислен за каква стойка, но най-вероятно такава му оригиналната стойка да седи тук отстрани на лапите, защото аз не виждам друг вариант. И така, общо взето е това. Тия дни ще го почвам и ще се опитам да снимам колкото мога повече. Стига да има интерес някой да го гледа, но това е. И начало на новата година. До нови срещи!